Втора поредна година община Тунджа буквално се превръща в една строителна площадка. Всичко това е благодарение на 17 европейски проекта, които реализираме през тази година и на още множество други с общинско финансиране. Да, сега строителният сезон вече е в разгара си. Приключваме няколко преходни обекта от миналата година и сме на етап финализиране на договарянията и избор на фирми за другите обекти от новата ни строителна програма. За вашите зрители мога да кажа, че общата стойност на строителната ни програма тази година е около 9 милиона лева, от които 3 милиона почти е нашето собствено финансиране. Кои са по-големите обекти? Разбира се, предстои да довършим канализация Тенево със срок на завършване до края на месец октомври тази година. Там разплащането, предвидено до този срок, е около 4 милиона и 400 хиляди. Искам да кажа, че канализация Тенево е един уникален обект. Няма друго населено място в България, в което чрез този проект да се изгради изцяло нова канализационна система над 30 км улици и една изцяло нова пречиствателна станция. Така че теневци и община Тунджа могат да се гордеят с реализацията на този проект и дано той да приключи наистина нормално в законовите срокове. Върви етапното изграждане на спортен комплекс в село Кабиле. Онова, което трябва да разплатим тази година по него, е около 380 хиляди, в резултат на което на 90% ще бъде завършен най-красивия и най-модерния спортен комплекс, поне в Ямболска област. Така че буквално до няколко месеца ще разполагаме изцяло с това съоръжение, почти на 100% завършено. Също до няколко месеца предстои да завършим третия етап от канализацията на село Роза. Той пък е на стойност малко над 200 000 лева. Отново, вероятно, до края на месец юни ще приключим втория етап за основен ремонт на част от 5-километровото трасе между село Маломир и село Коневец. И тогава гражданите в тази част на общината ще разполагат с едно много добро пътно съоръжение. Тази година предстои да възложа и етапно да бъдат освоени малко над 100 000 лева и за основен ремонт на нашия участък от пътя между Сламено и Саранско. Един участък, който е в много лошо експлоатационно състояние от години. 100 000 са предвидени тази година и малко над 300 000, които ще получим в следващата година по бюджета си като републиканска субсидия. И тогава, надявам се, нещата ще изглеждат и там много по-добре. В момента може би се работи в около 7-8 наши населени места, но предстои буквално в почти всички да стартират обектите, предвидени от тази годишната строителна програма. Само за пример ще ви дам, че основните ремонти по уличната мрежа се надявам да стартират другия месец и те ще се провеждат в 33 населени места. Така че всяко населено място в нашата община може да бъде спокойно, че чрез строителната ни програма тази година ще бъдат предвидени и извършени най-необходимите строително-ремонтни дейности, както по улична мрежа, така и по сграден фонд и по този начин да отговорим в най-пълна степен на очакванията на хората. Общината има над 500 км улична мрежа. И сами разбирате, че за една качествена поддръжка на всичко това са необходими много, много милиони. Не е по силите на нито една община в България да разполага с такъв паричен ресурс. Например, за улична мрежа, надявам се, собствените ни приходи да позволят тази година да отделим някъде около 1 милион. Това в немалка степен ще ни позволи поне да поддържаме в добро състояние главните, основните улични артерии в тези 44 населени места. Но ресурсът е крайно недостатъчен в това отношение.
Освен това, общината има и над 300 сгради. Това са огромни сгради, като се вземе, като се има предвид какво представлява сградите на читалища, нашите училища, нашите детски градини, нашите административни сгради, кметствата. 45 общо на брой, заедно с тази сграда. Всяка година ние сме пред дилемата, когато заделим повече пари за улична мрежа, да изостанем пък в ремонта на сградния фонд. И всичко е въпрос на, така, на приоритети, на желания на хората, на настояване на съответните ръководители и, разбира се, след решение на Общинския съвет, ние заделяме възможния за целта ресурс. Мисля, че сградния ни фонд сега изглежда много по-добре в сравнение с предишни години. Тази година се предвижда основен ремонт на 8 кметства, например. Това са в селата Галабинци, Златари, Голям манастир, Маломир, Миладиновци, Стара река, Ханово и Победа. Предвиждаме средства за ремонт на 3 училища в Бояджик, в Скалица, в Кокорево. Предвиждаме ремонт на 6 селски здравни служби. Това е в селата Ботево, Калчево, Каравелово, Савино, Скалица и Ханово. Предвиждаме ремонт на дневния център в Генерал Инзово, на пенсионерския клуб в Челник. Предвиждаме ремонт на 3 читалища. Това също са селата Галабинци, Маломир и Окоп. Така че нашите кметове много добре знаят какво предвижда тази мащабна строителна програма. Убеден съм, че макар и с много напрежение, ще успеем да я реализираме. Предстои, а пък с европейски средства, освен довършването на канализация Тенево, да работим и по проекта за изграждане на регионалното депо за управление на отпадъци. Знаете, 5 общини сме предвидени в този проект. Там общината има за ангажимент да изгради довеждащия път до депото, който е на стойност почти 100 000 лева. Вървят и два наши много мащабни проекта във връзка с реализацията на стратегията за местно развитие пред местната инициативна група Тунджа. Единия е проекта за възстановяване на спортния комплекс в Генерал Инзо, който е на стойност около 400 000 лева. И втория проект е за ремонт на тротуарни настилки в селата Веселиново и Голям манастир. Така че те също в близките месеци трябва да бъдат приключени и отчетени по програмата за развитие на селските райони. Както сами се убеждавате, трудно ми е да изредя всички обекти, но ви обещавам, че в процеса на реализация на обектите и при ваше желание ще извършим посещение на място, за да покажете на вашите зрители как са изглеждали преди и как изглеждат след това всички обекти.